Здравейте, скъпи приятели! Започва третата ни декемврийска среща. В навечерието на святата коледна нощ екипът на Песни за душата ще ви зарадва с дозина музикални изпълнения. Надяваме се, че хубавата музика, подобно на коледният огън, ще стопли душата ви и ще създаде добро настроение, така необходимо за посрещане на празниците. Приемете, дами и господа, всяка една песен като подарък от нас за вас. Ето кои ще бъдат песните и изпълнителите днес. Ако ти си тук, с тази песен на формация Ноктюрно към община Дупница ще стартираме днес. След нея очаквайте изявата на вокално трио за стари градски и шлагерни песни «Импресия» към Народно читалище Васил Левски, град Карлово. Ще слушаме «Хърнандос Хайдуей» и «Без се ме мучо». Този брой на песни за душата със свое изпълнение ще ни радва и Мила Рошкова, град Москва, Русия. Веднага след нея ще чуем «Дете на моите години» от репертуара на вокална група Българене, село Българене, община Левски. И накрая «Ой, девойче» пее състав за стари градски песни «Костенски ритми» към Народно читалище Просвета, село Костенец. Започваме предаването с един от най-новите видеоклипове на формация Ноктюрно. Слушайте и пътешествайте с Ноктюрно. Надявам се, че първата песен за днес изпълни своята задача, а именно да подобри вашето настроение. Сега продължаваме напред с
песен от репертуара на небезизвестното трио Импресия от град Карлово. Формацията е една от най-добре представилите се в дните на световния шампионат по фолклор World Folk. Карат да тръпна сега.
Празно аз чакам да видя в мрака две хубави черни очи. Напразно те чакам да дойдеш, любими, аз знам, че с друга си ти. След песните на вокално трио Импресия от Карлово, сега ще чуем Мила Рошкова, певицата, която два пъти пътува това лято от Москва до България, за да вземе участие в шампионатите от музикални празници Еврофолк. Нека сега да видим и чуем как се представи Мила в дните на шампионата на две от сцените – Свети Влас и Обзор. Разплетай вновь жемчуга тумана, паутину ветра, да отвар змеины, чтобы тени иллюзий лжи и обмана разметались с дымом, твой дом покинув. Снимаем шелк, шелкопряда пряди, а из них я тку полотно простое, на нем эхо незримое древних радий, чтобы сон твой долог был и спокоен. Добыто мной рукою человека, сердце можешь любое ты ранить словами, но любовь исцелит его времени бегом. Мое слово подхватит заблудший ветер, донесет эту весть, закружив небесами, а не снегом пушистым наш зов заприметя. Возвращайся, брат мой, и дом твой светел.
на землю пыль неуходящего. Писано в прошлое время летящее. После полуночи вечное таинство неуходящего. Прошлое тихая сыпь. Ночь синими звездами пригоню память прочь. Без сожаления позднего с новой зари ночную чистом листе строку я от самой себя тихую ночь веку. Я попрошу судьбу, чтобы была добра к тем, кто всю ночь не спит, раннего ждет утра, чтобы потом взлететь с первым лучом зари и на рассвете дня просто поговорить. Тихая сыплет ночь синими звездами, выгоню память прочь без сожаления позднего. С новой зари ночную чистом листе строку я от самой себя тихую ночь реку. Пала на землю пыль дня уходящего. Прошлого больше нет, нет настоящего. Есть только два крыла, сложенные в мольбе. Я попрошу любовь, чтобы жила тебе. Тихая сыплет ночь синими звездами, выгоню память срочь без сожаления позднего. С новой зари ночную чистом листе строку я от самой себя тихую ночь веку. Тихая сыплет ночь сказочным снегом снов. В чистом листе моем строчка вчерашних слов. Тихая сыплет ночь синими звездами, я попрошу судьбу, я попрошу любовь. Сея вид.
полезнал с пушка во врага. Командир на отряд славен партизанский. Эх, Балкан, ты родина. Звени знамена, завзема страна та градо весела. Песен за свобода пеет не с народа. Эх, Балкан, ти родина. От 11 до 21 май 2017 година Велико Търново ще бъде домакин на 8-я национален шампионат по фолклор Еврофолк. Победителят в шампионата и носител на гран-при Златан Орфей ще получи титлата Абсолютен национален шампион по фолклор за 2017 и премия от 1000 лева. Българският национален шампионат по фолклор ще се проведе едновременно с 21-то издание на Старопланински събор Балканфолк и втората световна купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте! Черноморски събор Еврофолк. 14-то издание на музикалното събитие ще се проведе в българското курортно селище Китен. Живителната сила на народното творчество ще намери израз в сценичните изяви на певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от различни части на България и света. Нека заедно да продължим традицията. Черноморски събор Еврофолк ви очаква. Не бих допуснала да изтече и секунда време от полагащото ни се за днес. Затова веднага ви представям следващата група. Вокална група Българене от село Българене с прекрасната песен «Дете на моите години». Дете на моите години, дете на моята любов. Правиш щастлив любовник някой друг. Със своята куба ще направиш щастлив любовник някой друг. Ще минат може би години, ще стана старец белобрат. Ще минат може би години, ще стана старец белобрат. Помня твоите черни очи, що нявка съм ги любила. Ще спомня твоите черни очи, що нявка съм ги любила. Когато в гроба ще ме сложат, свидетелка ще найда аз. Когато в гроба ще ме сложат, свидетелка ще найда аз. Нея всичко ще разкажа, що нявка съм те любила. На нея всичко ще разкажа, що нявка съм те любила. Финалната част на днешната ни телевизионна среща запазихме, дами и господа, за песента
Ой, девойче, на състава за стари градски песни Костенски ритми от село Костенец. Дамите и господата от Костенец знаят как да повдигнат настроението на своята публика. Затова ви оставям в тяхната компания. А аз? Аз скромно се оттеглям. Довиждане до следващата седмица. Thank you.